Аз съм Цветомир Тодоров, 10 пъти съм шампион на България по ММА на всички възрастови групи, 2 пъти съм републикански шампион по Muay Thai, 6 пъти съм балкански шампион по ММА, шампион на Европа за под 18 години и европейски шампион за младежи. Винаги съм изпитвал любов към спорта, но истински разбрах колко го обичам, когато стъпих в залата Болен клуб Сила. Бях 5-ти клас и много добре се спомням как джобните ми бяха 2 лева, тренировката също беше 2 лева и цял ден го дух за да отида на края вечер на тренировка, след което се прибирах щастлив пеша към Сгорирад, там където, от където съм аз. Тренировките се провеждаха от Асен Асенов, който е вице-световен шампион, световен шампион и 3 пъти европейски шампион по Muay Thai, Ивайло Русинов и Емил Русинов. И когато бях на 12 години започнах да тренирам в този клуб, сега съм вече студент и все още съм в този клуб. Болен клуб Сила се превърна в моят втори дом, място, на което съм прекарал цялото си тинейджърство. Моите треньори и моите съотборници станаха моето второ семейство. Спорта толкова бързо се развива в днешно време, превърна се в чиста наука. За да разбираш биомеханиката на тялото, как да натежиш по правилен начин, как да използваш лост на тялото, си трябва определено познание и добре да се разучил специфичните техники. Отделно спорта се развива толкова бързо, особено ММА, който е в съвкупност от всички други бойни спортове, че непрекъсно трябва да си в тренда, непрекъсно трябва да следиш за новостите и да знаеш какво се случва. Отделно спорта успявам да го прилича с шах, тъй като по някой път в самата игра на шах ти даваш пешка, но сметка на това взимаш офицер или топ, примерно. А по някой път даваш царица, но успяваш да мотивираш опонента. Същото и в ММА и в другите бойни спортове. Да уча за инженер е една моя детска мечта, която е също така и мечта и на баща ми. В момента съм студент в Минно-геологския университет. Специалността ми е сондиране на добив и транспорт на нефт и газ. И може би това е едно от най-големите им постижения, че успях да запазя детската си мечта и в момента работя за нейното осъществяване. Докато съм студент в София, тренирам при Даниел Матрака, бразилец, черен клан по джиу-джитсу. Занимава се от 24 години с бразилско джиу-джитсу и той изключително много им помага за подготовката ми. Аз съм на мнението, че ако има желание, има и начин. Там, където има воля, има и път. Всичко друго са напразни оправдания. И когато си сутрин на университет, ще тренираш вечер. Когато си следобед на университет, ще тренираш сутрин, когато не си на университет, ще тренираш по два пъти. Когато нямаш възможност да тренираш, ще тренираш мисленето си. Когато станах на 18 години, влязах в националния отбор на България за младежи и взех участие на Европейското първенство, което се проведе 2019 година в Рим, Италия. Там, за съжаление, загубих от шампиона в категорията, който е шампион на Казахстан, шампион на Азия за мъже, трети на световно и шампион на Европа за младежи. Аз тренирах неуморно и примерно ако има 365 дена в годината, аз съм правил поне по 500 тренировки. И успешно 2 години по-късно успях да сбъда една моя детска мечта и да стана европейски шампион на провелото състезание в град Казан, областта Татарстан, Русия. Тази година, април месец, успях да стана шампион на България за мъже. Спечелих квота за европейското първенство, което по-късно се проведе в Русия и нещо, което винаги съм искал е да помагам на хората и имах идеята да спусна златния медал на търг и с помощта на младежки център Враца, които ме насочиха към малкото момче Ивко, успешно успяхме да продадем медала за 1300 лева, събрани от няколко човека, на които благодарим. И малкият Ивко се здоби с очила. Голям любител съм на походите,
обичам природата и мястото, което най-много харесвам във Враца е Буковешки камък, тъй като там се разкрива една много красива панорамна гледка над Сгорината. Най-съм горд с европейския медал за младежи и с призът майстор на спорта. Това е звание, което се дава на заслужили спортисти. Бойните изкуства са дали моите три най-силни качества, то са самоконтрол, смирение и упоритост. Бих посъветвал по-малото поколение да се насочат повече към спортните зали, тъй като спорт изгражда личности и твърди характери. Враца е място, на което може да се раждат и изграждат шампиони. И няма значение откъде тръгваш всъщност и как си тръгнал, а има значение докъде ще стигнеш. От малък съм възпитан, че да постигаш целите и мечтите си, трябва да работиш здраво. И моментите, в които ти става най-трудно и искаш да се откажеш, ти подсказва, че ти си в правилния път. Да помагам на хора, които имат някаква нужда. След това се появи ИЦИ вече, който наклони везната към закупуването на подходящия ком и самото начало, самото започване на всичко.